Село Велика е на 4 км от морския бряг и нищо в пасторалната гледка към него отдалеч не подсказва, че в двора на една от скромните му къщи се крие невероятно богатство от над 2600 растителни вида. Уникалната ботаническа градина на агробиолозите с научни звания Радка и Серафим Серафимови, основатели на опитната станция по южни култури в Поморие. Вече няколко десетилетия на това уж безплодно парче земя, от едва 600 квадратни метра, те продължават да търсят и откриват тайните на растенията. Обаятелни и ерудирани събеседници, в което ще се убедите сами. Едва ли човек някой ще достигне пълно познаване на тайните на растенията, защото самите растения не стоят мирно на едно место, не са закоснели, те непрекъсно се развиват, влияят се от природната среда, от всякакви други условия, влияят се и от добрите отношения и лошите отношения на самия човек, който ги произвежда. В нашата природа едно от древните растения, което ние не познаваме добре, това е джиндживката или хинап, правилно както се казва, Зизифус вулгарис, което на времето някога гърците се нарекли Зизифус по името на митическия герой Сизиф. Не случайно, едно изключително растение с също много висока енергетична способност, съдържа много бета-блоки. Ние не го познаваме добре, нашия народ не го познава, не се съобразява с него и зато е много по-слабо разпространено, колкото би трябвало да бъде разпространено. Друго едно растение, което ние не познаваме добре, е така наречената храна на боговете, райската ябълка, която също има много добри условия в България да расте, даже някои сортове по наше така предложение отидоха да растат спокойно и добре в Плевен, дори този типичен континентален климат на града, на района. Не случайно китайците го нарекли храна на боговете. В природата у нас растат в Странджа, специално ендемично расте дивата мушмула. Тя е почти също като културната мушмула, но е с по-висока стойност хранителна. И още много растения. Първата ми любов като научен работник и като човек е бадемът. Не случайно в индийската така действителност, даже напоследък, това го прочетох, наричат бадема цар на орехоплодните. Това е един орехоплоден вид, една ядка, която съчетава извънредно много ценни качества и се яде при всякакви условия, и при приятелска компания, и при нужда от лекуване на болести, и при подготовка да се пази човек от болести и така. Много са редките и особено ценни растения, които вълшебниците Серафимови отглеждат и гордо показват в своята градина. Прочутият столетник, свещената мирта, растението на праотеца Адам, една от съставките в елея за помазване. С венци от мирта в древността увенчавали изтъкнати хора на изкуството, на духа. И още амарантус, който е част от храната на космонавтите. Пондерозата, така нареченият ерзац лимон, чието тегло може да достигне 700 грама. Бамбук, за който научаваме, че расте на височина само 32 дни през живота си, но много бързо. Гинко билоба, магнолия и още стотици други. Ако ги попитате защо са избрали да се заселят на толкова неподходящо на пръв поглед място, те сигурно ще ви цитират думите на големия руски учен Вилямс. Няма лоши почви, има лоши стопани. Градината е нагледно доказателство за правотата на тези думи, макар че са необходими още много любов, знания, труд и умения. На пръв поглед за тези хора не би трябвало да има скрити тайни, неразгадани неща в необятния растителен свят, но се оказва, че не е така. Да, смокината е моята основна култура в научната ми работа. За нея съм написала най-много трудове. И наистина е много интересна и ми се струва малко позната култура. Има много особена биология, много интересни качества. Преди всичко смокината е
културно растение, което е познато от дълбока древност, използвано, ценено още кой Плини е писал за нея, известно е. Има един сорт, Кадота се казва, за който той е писал. Значи, един сорт, който съществува повече от колко хиляди години. Това, че плодовете са ценени още в древността, показва, че още тогава са разбрали хората, че са много ценни хранителни плодовете. Както се те са над 4000 вида. Всеки си има своя тайна и своя особено. Всяко растение, както всяко растение, всеки вид. Нали? И на което е растение да се спреме, ще можем да кажем нещо интересно. Тази група кактуси се род Астрофитум от Астер звезда, защото вижте върха, като го гледаш, една звезда. И това е много красива, един от най-красивите кактуси, които може да познаваме. Друг интересен кактус е този, Лофофора. Това е, може би не всички хора знаят, че родина на кактусите е Америка. Там са се явили в процеса на еволюцията и оттам навсякъде другите са пренесени. Ще ви покажа след малко първия кактус, който е дошъл в Европа. Донесла го експедицията на Колумб. Така че индианците са ги използвали много и като сокове за вода в пустинните, и като храна, и като лекарства. Няма да го забравя. Пиота е един от... Пиота е напитка, която се получава от лофофората. Ето е тук лофофората. Да. Това е. И типично за кактусите е, че растат много бавно. Вижте, всяко растение, което влиза в колекцията, това, се това, пише кога? Номер поред. Това е от първите години. Значи на колко години? Над 40 години. Да, типично. Но кажете да. За сока, който се предава. Това е растение, са го използвали много индианските племена. От него са получавали напитката пейот, която е действала шаманите. Шаманите са събирали растенията, те са приготовлявали напитката. Те са подбирали хората, на които да я дават. Действа като опиат и се е наркотично и се е използвала при техни ритуали. Има над доста видове, 50-60. Тези са първите, които са дошли в Европа. Така? Сега, един от тях е първият, даже не съм срещнала да пише кой вид точно не бил. Не се знае кой. И европейците, не знам, португалци или испанци, са го кръстили мело кактус. Мелон и от, пъпеш. Да, от пъпеш от кастус. А кактус е будил, будливо растение. Или будлив пъпеш. И до сега родовото име на тези кактуси се е мело кактус с много видове. Друго интересно е, че формират, когато на стъпи зрялата възраст, 12-15 години, не цъфти, както другите, нали, тук отстрани, това са плодове, а формира това нещо, което се казва цефалиум, на него цъфти и дава плодове, плодовете се виждат, и то след това расте само цефалиум. Може да достигне над метъра височина. На другото го храна. Много интересно. Да. Тук се вижда годишните растежи. Той е на 1, 2, 3, 4, 5, 6 годиш. Като не специалист към цариста на кактусите, искам да допълня, че това увеличение на броя, геометричен прогресия се увеличава броя на върховете на растеж, иницииращите клетки, създава възможност на растението
да заема по-голямо пространство. Обаче, пространството е едно. Няма къде да отида другаде, освен тук да си се размножава, тук да се развива, и понеже не му стига пространството навън, почва да се върти, да се сучи и да се побира в даденото пространство. И зато и се получава тоя такава форма, като ли мозъчно изкривяване. Много интересно е това приспособление в природата, да се приспособява към условията на растеж. Тайната на дълголетието на моите родители е в това, че цял живот са се занимавали с растения, много ги обичат, разбират всичко, което имат нужда растенията, с много четене, с много труд, с много знания. В повечето случаи, може би 99% от хората са възхитени, очаровани, с много добри реакции, много добри изказвания, нали, във връзка с градината. Възхищават се на това, че толкова възрастни продължават да работят родителите ми, че се справяме 5 човека с цялата градина. Разделям се с Рая на семейство Серафимови в кактусовата градина при колекцията им от така наречените живи камъчета, които ми припомниха, че в Япония на подобни с забележителните си постижения люде бива присъждана с огромно уважение почетната титла «Живи съкровища». Пример, който би било добре да последваме и ние. Те сигурно не ще успеят да открият всички тайни на растенията, но именно в хора като тях, безценни с неуморното си търсене на истината за света и самите нас, се корени надеждата ни за едно по-добро бъдеще.